От партия Възраждане в Кърджали изразиха съмнения относно нуждата от предстоящ ремонт на покрива на детска градина Баба Тонка в квартал Възрожденци. Господин Ромимин на сесията описа детска градина Баба Тонка като градина с покрив в окаяно състояние. Като кажем окаяно състояние, аз разбирам почти да няма покрив. Понеже аз веднага след сесията отидах да снимам тази детска градина така от всякъде. И стените, и покрива, и са видя, че дори ламарините не са ръждясали и изглежда така добре. Дадах кадрите с висока резолюция на 4 специалиста по строителство, огледаха ги и казаха, че видно няма проблем. Общинският съветник припомни, че ремонт на детската градина вече е бил правен преди няколко години. Заложени са за ремонт на този покрив 101 508 лева. Те 8 лева са ги измислили, не знам. Но това са пари за изолация. Като през 2016 по програмата 2014-2020 е правен някакъв ремонт по енергийна ефективност, който би трябвало да включва и покриви, за почти 1 000 000 лева. Като съответно, аз доколкото знам, се дава и гаранция 10 години на тези неща. Дяков изрази съмнение за злоупотреба. Като сравним с детска градина Мир, която беше развалена, за 1 200 000 построиха нова градина, там са правили енергийна ефективност за 1 000 000 лева. Имаме явна злоупотреба, не го нарека по друг начин. Общинските съветници твърдят, че ще направят проверка по случая, обмислят да се обърнат и към прокуратурата.